И здравейте хора, днес искам да рекламирам един YouTube канал, който е на itsgamesy.bg. Много як пич, много як ютубър. Качва много яки интрота и качва много яки клипове. Той е колкото мен е на 12, и аз съм на 12, както знаете. Ето го и пича. Сега да ви покажа какво снима той. Прави интрота. Да видим. Видеоклипове. Да видим някой клип. Е този. Както виждате, той играе на Skywars и на други различни игри. Ето 137 абоната, както виждате. Аз съм се абонирал за него, защото е много готин. И така. Направя дори монтаж на CSGO. Как се играе сам. И здравейте, тук аз съм itsgamesy.bg и това Само да кажа, че тук като по-малък ще играем на сам. Да, имах няколко дена, защото имах стресове. Да, нека да такова на сампа, пусне на сампа. Там да съм отсия. Там, конект. Влизам. ето го и канала. Добре хора, надявам се този клип ви е харесал. Това е рекламата на човека. Ето го. И да. Ако искате се абонирайте, ще му има канал в описанието. И чао!